Дали не съм много сериозен? А сериозно означава ли компетентен? Това ме успокоява. Аз съм безкрайно компетентен. Уважаеми дами и господа, презентирахме преди време Dyna+, едни невероятно добри винтове, които изглеждат като обикновен крепеж, но в тях всъщност има доста инженеринг. Ето аз даже извадих един, за да ви покажа. Той е с двойна резба, т.е. едната резба, така наречен фрезен, прикрепва материала, а голямата дългата резба фиксира. Точно под главата също има фреза, която прерязва материала, за да влезе и се оплътни по-добре. Винтовете са така направени чрез тези различни геометрии на резбата, че не цепат материала, не го пукат и не се налага предварително пробиване. И като прибавим другите качества на винтовете, че се навъртат лесно, много по-малко усилие има винтоверта, т.е. икономисва от батерията, това за големи проекти е изключително важно. Тук на стилажа виждате, че са разделени в две опаковки. Винтовете, които са за фасада, издържат на UV, на влага и дъжд, защото са от въглеродна стомана. Много по-издържливи, да кажем, от тези от неръждаема стомана. Много лесно се навиват. Въртящия момент на винтоверта, в случая винтоверта, ето виждате го, стария винтоверт от времето на баща ми. Ето вижте само с каква скорост го навъртам в абсолютно твърдо дърво. Този стилаж е направен от бук. И вижте само, почти не се изпотих. Къде е винтоверта, бе, колежки? Фи 3,5 мм в масив, в случая. И само каква скорост? Так, даже ми падат и аксесуарите. Влиза абсолютно гладко, фрезенковата глава разяжда материала и влиза точно така, че отвън не оставя нищо. Това за мебелистите е изключително важно. Всеки един клиент, който се интересува и се занимава с дървени неща, могат да получат абсолютно безплатно едно такова комплектче да си го тестват вкъщи. Изключителен инженеринг на винтовете и крепежните елементи на Dyna+ Холандия. Може да ги намерите във всички магазини, градиво и складовете на топливо. Ние сме представител за България. Благодаря за вниманието.